Okay, let's go. Вече се намирам на летището в София. А какво правя тук? Ще бягам отново зад граница, този път за втора година на официалния маратон в Малага, в Generali. Нямам търпение наистина, чакам този момент цяла година, така че интересното първо предстои. Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Най-хубавото нещо след 4 часа полет е да си легнеш. Сега малко ще ви разкажа за днешния полет. Самолета беше наистина огромен. 240 местен, от които сигурно 150 бяхме само бегачи за маратона в Малага. Страшно много българи имаше, които ще вземат участие на маратона, което е много радващо просто. С доста хора така се запознах и точно това казва, че идват специално за маратона и после пак се прибират към България. Даже така имаше една смешна случка от самолета, където един мъж каза на жена си: май, самолетът е пълен само с бегачи за маратона. И тя каза: какво? Да не ходиш да бягаш ти? Ние сме дошли все пак на почивка, няма да ходиш да бягаш никъде. И наистина това е нещо, пак искам да подчертая, че е доста радващо, защото няма по-хубаво нещо наистина да отидеш в чужбина, нали, защото аз бягам по-малко в чужбина, но когато бягах 2023-та отново на този маратон, да си срещнеш по време или след маратона с българи и да си говорите на своя роден език е просто велико. И с самото кацане отново ме зарадваха дядо ми с двете ми братовчетчета, където и при тях ще остана. Тук като цяло в Малага имам доста хора, които ги обичам адски много. Това са леля ми, дядо ми, калейко ми, двамата му братовчета и баба ми. Те са тук абсолютно всички. Подкрепят ме страшно много. Тук в Малага също ще прекарам 11 дена. Очертава се след 14 да имам една седмица пълна почивка. И мисля, че заслужена почивка. Цяла година работа, труд. И мисля, че е време така и аз да си почина. Със сигурност няма да е почивка, защото знам, че просто отвътре ме чофли, че дори да имам един ден почивка, ще направя сигурно 200 лици опори. Но такъв съм си. Живея за спорта, милея за спорта. Това е Радостин Георгиев. Това съм аз. Отново се включвам, вече се намирам на пристанището в Малага, където отивам да си взема стартовия номер. Гледам, че много хора бягат. Какво става? Няма да има маратон в Малага. Както гледам, в Испания винаги има фиеста. Това е забавно тук, че наистина хората са много позитивни и винаги са такива, когато ми питаш нещо, те винаги ти отговарят по така най-възпитания начин и винаги можеш да разбереш с испанци. Много време сега беше смяла се. La cabalgata, llévale por allí, por allí. Има два типа хора, както обичам да казвам. Едни са по стълбите, другите са по ескалатора.
Между другото има голяма промяна направо. Те са го направили като лабиринт. Нищо общо с предни години. Нищо общо. Вече официално взехме стартовия пакет. Нямам търпение наистина да излезна на 14 на старта на това прекрасно място. Времето го дават между другото дъжд. Това казвам, че доста време бягам и никога не съм бягал на дъжд. Така че дано времето в Малга да се пощади и да е с мене и с всички нас, които бягаме, защото не е приятно. Не е приятно. А в Малага знаем, че този месец, особено декември, е страшна жега. Така че виждаме се вече на старта в неделя. Ето на тази улица след няколко дена ще е припълнена цялата. Не знам дежавю ли имам, какво имам, но не знам в Испания ли съм, в България ли съм. Всичките хора от самолета в момента ги виждам из цяла Малга. Не знам какво е това нещо. Реших, че ще ви бъде интересно какво има в стартовия пакет, така че нека заедно проверим. Започваме с вода. Някакво сокче с витамини. Ваучер. Още един ваучер. Пак ваучер за спортна екипировка. Съществената част. Ето го и стартовия номер. 15707 номер съм. А това е картата отзад, къде точно трябва да се нареда. В случая това е... Мисля, че бяха казали, че самата карта на трасето е има тук. Сега ще погледнем. Точно така, да. И вътре други някакви реклами на самия маратон. Продължаваме напред. Билет за безплатен достъп в деня на маратона за отиване и завръщане. Някаква бисквитка. Вече даже я почнах. Много е хубава. Голям протеин. Още една. Някакво прахче енергийно. Гелче хидратиращо. Още, така като гледам гелчета, точно така да. 3 на брой, различни вкусове. И остана самата тениска. Да погледнем заедно да видим за какво става на въпрос. Ето е и нея. Отпред и отзад. Това има в стартовия пакет. Часа е 8, лудницата е пълна. Страшно много хора има. В момента търся място, което аз трябва да се нареда, понеже има 8 места, 8 зони. Аз съм в 4-та зона, горе-долу така някъде по средата. Между времето, което съм казал, нали, че ще го финиширам между час 30 и час 45. Така че не знам. Днеска просто лудницата ще е на 100%. Страшно много хора се очертават. Крайният брой е 23 000 човека, което е страшно много. В сравнение с други години, когато аз съм бягал 2023-та, бяхме 16 000.
тази година е рекорден брой. Рекорден брой хора има и то си личи. Хората вече трябва да се редят по старта. Почваме! Първи километър, горе-долу вече от самия старт. Имаше страшно много голямо задръстване, което беше нормално, но беше така се разчистих и продължаваме смело напред. Втори километър, тълпата, както виждате зад мене, пълна, ама пълна. Девети километър, времето като цяло си е горещо, ама горещо. Даваха го да бъде дъжд, рано си, че е добре. Грасият. Ето заради тази гледка чаках с нетърпение 10 км, за да мога да я видя. Така че след маратона, живи и здрави, мисля, че е време за море. 19 км, не остана още малко. Seguimos. Vamos. Не ги изпуска, да. Вече официално финиширал с медала в ръка. Медала просто е страхотен. Време за едно обобщение на самия маратон и дали се заслужаваше. Ами да, заслужаваше си. Заслужаваше си, защото бях дошъл с една цел, а тя е да подобря времето си и го направих с 16 секунди на 21 км. Също така успях да си подобря и времето от 2023 година с близо 12 минути. Сега ще ви разкажа малко за самото трасе и да разберете точно за какво става на въпрос. Имаше така доста прави участъци, но имаше вече към самия край и доста изкачвания, където на 16 км получих нещо близо до крампа, но не успях да крампирам, за което съм така благодарен, защото всичко ще да приключи с тази моя цел, която исках да постигна. Времето беше много тежко. Жегата беше просто на лице. Около 20 градуса беше. Сутринта още в 8 часа беше около 15 градуса някъде. И вече към самия край имаше една така интересна случка. Явно е видял, че понеже бягах с български плотник, както ще видите, и отзад на гърба имаше българска шивица. И той явно е видял българската шивица и разбрал, че съм българин. И ме потупа по рамото и вече тръгва да ме минава и гледам с футболна тениска на Левски София. И вече разбрах, нали, че той е българин, а в самото трасе, през самото трасе по-точно, имаше страшно много българи, които бяхме заедно в самолета и дори от разстояние си помахахме. И това е хубавото, да, че дори да се видиш за секунда, както беше станало в самолета, дадените хора са ме запомнили, аз съм ги запомнил и това е едно уважение, което трябва да се уважаваме. Трябва да се уважаваме всички. И успях да го завърша. Успях да направя времето, което така исках. Успях да си направя рекорд на 21 км. Успях да го направя. А успях да го направя, защото искам да им благодаря страшно много на моето семейство, защото дори от доста километри те бяха зад мене, подкрепяха ме. Искам също така да благодаря на всички мои близки, защото вашата подкрепа също е много важна за мене, на всички, които ми писахте.
Благодаря ви от сърце. Благодаря ви, че останахте до край с мен. И ви пожелавам, бъдете здрави и до следващия път. Дано ви е било интересно.